И още нещо. Често пъти желанието за игра, пиене, вещества, всякакъв вид компулсивно поведение идват след като човек е ядосан. Човек е ядосан, защото някой най-вероятно се държал несправедливо към него, в неговата глава. Така мисля аз. И по този начин ние се засягаме, обиждаме, взимаме всичко лично към нас, към мен, започвам да се чувствам като жертва, започвам да приемам всяко нещо като критика, ма то лична критика към мен, даже решавам, че човека иска нарочно да ми навреди, да ми е гадно. Не казвам, че няма изключения, но този модел на възприятие винаги ме е пращал да играя, защото факт, когато има нечестности, човек не може да ги преживее и най-лесният вариант е да избягаш. И как най-лесно бягам? Отхода да играя. И като се напия. Или като се напия, като се изиграя парите. Това е най-лесният вариант.